Реално няма много добавки чисти за мускулна маса. Ако погледнеш списъка от добавки, всеки като каже за мускулна маса ще препоръча креатин, протеин, глутамин, аминокиселини, но те до известна степен могат да се препокрият и от храната, като изключим креатина, който е абсолютно важен. Обаче има различни формули, работещи и неработещи. Това, което аз съм забелязал през годините, че най-много работи от всички добавки, билки и така нататък, това е левзеята. Защо? Защото сама по себе си повече има адаптогенни действия, помага за възстановяването и най-вече подобрява азотната задръжка или това нещо, реално белтъчните от храната, да ги превръщате в мускули. Когато се комбинира с левцин, това е аминокиселината, която дава сигнал на mTOR и всъщност за реалното покачване на мускулна маса, се получава наистина една магия. За мен това нещо е най-работещото като формули взе с BCA. Затова създадахме и Spartan Force, съдържащи тези неща точно.